Здравейте, аз съм Диляна Видева. Аз съм Даниел Димитров. Ще ви представим нашия проект Зелена химия. С производството на огромно количество отпадъци, текстилната индустрия нанася сериозни вреди върху околната среда. Затова учените все повече се опитват да заменят използваните досега химични влакна с нови биоразградими полимери. Поставихме се за цел да създадем естествен, здрав и ефтин биополимер от достъпни природни вещества, който да има широко практическо приложение. За приготвянето на биополимера използвах натриев алгинат, морски, червени и кафяви водорасли. Най-успешната алгинатна смес получих от 200 мл вода, 4 грама натриев алгинат и 4 грама глицерин. Сместа оставих да престои в хладилника за една нощ, за да може да се премахнат мехурчетата. На дървен обръч опънах парче панама. Приготвих смес от 10 грама калциев хлорид и 100 мл вода и с нея напръсках панамата. Изсипах охладената алгинатна смес с дебелина около 3 мм в дървения обръч. Напръсках повърхността с разтвора на калциев хлорид. Изсуших алгинатната смес и отлепих от панамата. Тествах биотъканта за якост на опън по два начина и получих същите резултати. Конструирах устройство, с което да закрепвам два края на биотъканта. Чрез силомер отчетох, че материала се скъсва при приложена сила 13 Н. На същото стъкло поставих чашка и добавих камъчета в нея. Пробата се скъсат при маса на камъчетата 1 кг и 217 г. или силата на телеса 12,2 Н. Проведох тест за усъкване. Направих машина от платката Arduino, екран, стъпков мотор и конструктор. На екрана отчета, че биотъканта се скъса при 7 оборота. Тествахме биополимера под вода. Установихме, че материалът е водоустойчив и възвръща свойствата си след изсъхване. Тествахме и нашия биополимер в специализирана химична лаборатория. От готовия биополимер изработихме картодържатели и баджове. Свойствата на нашия биополимер позволява той да се използва за направа на чанти, чадъри и дъждобрани, защото е здрав, еластичен и водоустойчив. Има приложение в медицината под формата на превръзки и бинтове. Представихме проекта пред наши съученици и на студентите от университета професор доктор Асен Златаров Бургас. За мен STEM науките са важни, защото създавам полезни неща. И мога да експериментирам. Благодарим за вниманието!